Здравейте хора, добре дошли в новата поредица на Майнкрафт оцеляване. Така, първо ще създадем новия свят, Create New World. Ще се казва поредица, ако водим. Снимам се с микрофона от телефона и ми е малко сложничко да снимам, но както и да е, всичко е точно. Така, Create на нормал е, всичко е точно. Не знам колко добре ни чувате, но сме на хубаво място. Не сме на лошо. Да, разбира се, ще започнем като се припием. Трябва да вземем малко дърво. Всъщност, какво ви правят туториал? Вие знаете. Вземем се дърво. Лаптопа започна да фучи но адски много. Колко добре ме чувате, не знам. Надявам се, окей да е. В смисъл, старая се да изглежда. Да си чувам окей, даже съм с микрофон. Пишете в коментарите микрофона окей ли се чува. Ще направим един крафтинг тейбъл. Така. На който крафтинг тейбъл е сега ще се крафнем. Даже не ме занимава да ги правя тези рецепти. Ще си крафнем една кирка и една брада. Взимаме си крафтинг тейбъла. Отиваме да намерим хубаво местенце за пащурка, някъде на някоя поляна и като цяло да си направим такова. Взема камък, ще е добре. Да си направим каменна кирка. И трябва да си намеря къде ще спа, защото тя ви къща. Вземем от това малко камъняк. Мисля, че 12 ми е достатъчно. Правим си така. Правим си една. Първо трябва да си направим пръчка. Пръчки! Окей? Това е странно. Да си направим една кирка каменна и една бразва каменна. И тези всичките работи заминават в инвентара ми. Взимаме си крафтинг тейбъла и отиваме да намерим къща. Надявам се, че не говоря много тихо. Това ми е все пак първо видео, с което снимам с този микрофон. Като цяло първо видео в моят нов канал. Затова кажете ми как се справям. Какво искате, пишете в коментарите. Нещо ново ли искате? О, но. Тук ни върви на добре. Там има море. Някакви каменни работи. Не ми харесва там. Искам полянка. Което близо си има горичка, е така. Искам да живея на поляната, не в планини. Полянка! Видях полянка. Това е много добре. Сега ще направим следното. Ще паднем и във водата. Така. Това видео ще е малко по-кратко. Ще е към 20 минути, защото няма много време да снимам. Тъй като ще излизам с един мой приятел, ще го монтирам и чак тогава ще го постича. Днеска ще е новата поредица. Така че това е епизод 1. Поне ни спална на някакво хубаво местенце. Ето, полянка. Че ако ми беше спална в някакви оранжеви работи, нямаше как да вирея.
Ето тук ще ми е къщата. Ето тук. Слагаме си крафтинг тейбъл. Ти има да взе... Ма то тук има точно 3 дървета. Чакайте, че баба ми звъни. Сори, хора. Случва се. Как цяло... Всичко е точно. Трябва да се направи много бързо една къща и да открия овце, защото... Ще умрим. А ние не искаме да умрем. Добре, стига толкова дърво. Имаме 52. За къща мисля, че е окей. Трябва да си открия крафтинг тейбъл. Няма да е голяма. Мъничка ще е. Миле вълцето и тук ще ми е печката. И тук ще имам 2 честа. После ще разширим и ще направим голяма. Но за сега. Толкова. Идеята е да оцелеем. Нямам ли още едно дърт тук? Мен да сложа. Много съм прост. В смисъл. Така. Да направим покрив. Този покрив няма да бъде много хубав. Ще имаме някакъв покрив, да но няма. Няма да е от най-хубавите. Трябва ми още дърво. Трябва ми овце. И храна. Ела, овца, ела. Знам, че ме искаш. Трябва да намеря дърво. Само да не си изгубя къщата, че ще бъде много интересно. Розова гора. Вой, това ще бъде много хубава къща, ще направим. Открих много неща. Дали ви харесва поредицата, не знам. Но според мен е хубаво. Имаме някакво дърво. Хайде към къщата. Трябва ми торч, който някак си не ми харесва. Естествено. Хоп. Сега. Така ли се правеше врата? И направихме врата. Сега трябва ми легло. Едно легло. То, както казах, ще е ето тук. Имаме ли камък за печка? Едно камък не ми стига. Ето тук ще си изкопаем камък. Имаме равин и кол, което е меко казано добре. Там имаме такъв портал. Ох, чакайте, че пак не звънят. Чак. Да, хора. Да се надяваме, че още се чуваме. Сега как ще излезна от тук? Имаме 10 камък. Излезнах.
Да, докато таковахме, чакайте да си стъпвам пак телефона. Чувате ли ме? Не знам. Колко добре се чуваме? Надявам се, окей, трябва да ям, трябва да спа, защото времето се стъмнява, трябва ми пичка. Всичко е точно. Нищо не е точно в случая. Слагаме си тук фърнис. Честове да си направя. Чест. Още един. Нямам дърво. Ще имаме един чест явно. Трябва ми да с достатъчното дърво да си направя дървени. Как се пече дърво? Ще спим. Защо не си сложа вратата, не знам. Видеото може би ще приключи доста така бързо. Не знам колко време трябва да ям. Трябва ми кол. Добре, ще изям едно сурово месо. Трябва ми кол. Или някаква такава шума. Тук има шума. Сега ще си взема шумата. Да си сложа да си изпека. И саплинги! Тия саплинги ще ги засея, за да имам повече дърво. Защото... Надявам се, че ви е интересно. Пак искам да е интересно, да не е скука. Кажете ми какво мога да подобря, някакви тактики, тъй като аз съм нова в Майнкрафт и не знам много неща и ще бъде много забавно с мобовете, като стане време за мобовете и че... като трябва да убивам някакви същества. Бъде много интересно, защото аз съм много зле на PvP. Да, точно така. Надяваме, че нямам моб в къщата. Слагаме да ми се изпече месото, понеже че през това време отивам да си събера кол за торчове. Къде имаше кол? Някъде бях видял кол по-на подобно. Кое е там? Трябва да и да... Поне имаме лавини, имаме гора, имаме розова гора, имаме море, имаме лава пул. Какво нямаме? Са хора, всичко е топа на кокоса. Който не е доволен, от кода не е доволен. Сега F5 да видя къде беше кола. Тук има и айрон. О, боже, господи. Добре, тук трябва да копам. Тук на айрон. Само да не падна, че ще умра. Колко блока имам още мога да падна? Много имам. Тъйче. Събираме кол. И после ляскам вкъщи да го направим на торчове. Колко много кол! Ще направим по-късно фермички, работи. Имаме прасета, крави, но това е малко по-така. Като се направим къща, почнем се развиваме, защото положението не е много хубаво. Дами и господа, кола ми свърши. Имаме всичко. Видеото ще е 20 минути, тъй като двойката да дошла при Митко се е качил вече. Да, може да се абонирате и да оставите едно лайкче. Следващото видео може би ще е утре, друг ден, не знам.
Тук имаме месо за ядене. Нека си изпечем айрана. Имам саплинги, които се сещам, че ще е хубаво да засадим. Е тук един. Е тук още един. Ко ми писа Митко? Не идва рейс. Окей. На мен в случая това не ми пречи, тъй че аз си снимам видеото. Слагаме си айрона тук. Дървото, шумата, тези работи. Това. Сега ще си направя малко торчове. Защо ми е? Имаме ли пръчки? Сега ще направя торчове. Торч, 4 торча. Торч, 4 торча. Просто имам нужда от осветление. Това не ми трябва и това не ми трябва. Сега ще сложим един торч тук, един торч тук. И е така около къщата, за да не се спалват мобове. Ето така. И така, чака. Да не се спалват мобове. Имам коне, който е хубаво, аз искам да се усинува. Кон и месото. Не трябва да ям, всъщност. Еде. Това е нашата хубава къщичка. Отиваме сега да събираме дърво. Чуваме ли се? Не знам, чакайте. Така. То, каквото и да се чува, сега ще се чува. Ако не, после ще презапиша аудиото. Чуваме се? Конче! Как трябва да се кача с него? Не. Shift. Трябва да следнем. Каквото. Може да се направим с такова. Но за сега трябва да събираме дърво. Горе има цветя, които е добре. Трябва да съберем дърво, за да може да направим хубава къща. Това е изкобра. Скоровената къща няма да бъде добра идея. Ще ви скипна събирането на дърво, понеже е скука, не знам го. И ще се върна, като съберем около 2 стака такова дърво. Хайди бай! Добре. Сметнах, че един стак ни е напълно достатъчен, защото като знам как се размножава, ни е напълно достатъчен, за да си направим и хубава къща и хубаво всичко. Така че, да. Тези дървета не растат. Изкоровена къща. Можем ли да спям все още не. Сега ще си направим... Как се правят ножици, всъщност? С 2 айрон може да се взима кожа. Те между другото ще си направим така половината, който е 32 трябва да остане. Това са 2 стака такова. Да си направим къщата. Да е по-голяма и хубава. Не лягам да спя. Мисля, че добре се развиваме. Не знам как се чувам. Моля ви, искам да разбера как се чувам, колко ми е зле гласа и как ми е микрофона. Така по-добре ли да знам дали да го закачам. Някак се затърся да го закачам като брошка на... Макар че това телефон и тежи доста.
Както и да е. Почваме с новата къща. Тя ще е ето тук. Приятни стълби. 16 стълби ми трябват. Как беше? Как бяха стълби? Как бяха стълби? Ето ги. 4, 8, 12, 16. 16 стълби. Окей. Девет. Пак дърт. 1, 2, 3. Аз по 3 слагам. Трябва да са по 4. Пак сложих 3. Вземем си дърта. Правя си хубава къща. Не може ли? Не знам дали е рано за хубава къща. Защото аз реално доста бързо се развих. Не знам дали е рано за хубава къща, но според мен е окей. Не сещам как. Няма да ми стигнат тези работи. Просто го усещам. Тази къща, която правя, вместо е нещо подобно. Аз бях правил като ревю. Моето е нещо подобно. Сега тук вече трябва да са... Или още един ред. Тук трябва да се влезне. А насам ще направя ето така. Добре, ето. И от тук вече трябва да се влезне. Ще сложим фенс, менс, всякакви други работи. 3 блока. Къщата ми 1, 2, 3, 4, 5, 6 блока. В принцип може да направя много гигантска, но не ми трябва толкова гигантска къща. Това е въпрос. Че чак такава гигантска къща за къде ми е? Защо ми е? Какъв е смисълът? Не. То просто няма смисъл. Толкова да е грамаданска. Трябва ти къща си пак. Трябват ми слабове. От дърво. Окей, слабс ми трябва. Слабс. Пишем. Слабс. Ето слабс. 6 слабс да правят от дърво.
Стараем се така да имаме дърво. Четири, 5. Тридесет и 6 слапс. Окей. Това дърво е пораснало. На това дърво няма да порасне, затова го взимаме. Това дърво, другото също няма да порасне. Що не ще да расте ти, бе? Начин. Как ти дървенцата нарачи? Това е нов начин за хубав покрив. Не, защо съм го убедил цялото? Това беше грешка. Добре. Със сигурност ще ми трябва повече. Просто дървото нещо ни стига. То е ясно. Че ще копаем като луди. За да си направим хубава къща, защото не ме време. Видеото е около 27 минути вече. Дали да не го приключвам? Толкова дълго видео. Кой ще го гледа? Не знаем. Хора! Не съм се ходил да се бия сега все още с зомбита, но няма и... Между другото, тук няма много за вечерта. Так може би аз не съм виждал. Иначе тук няма много за вечерта. Ще оставя 3 така. Те трябва да направя слапс. Къде е слапса? Трябват ми слапс. И чупа, имам дърво. Стига толкова слапс. Що го казвам като слапс, не знам. То не е фенс, слапса. Фенс са оградите. Изглежда окей каштурка, мисля. Ще имам честове, всичко ще има вътре. Взимаме трите дърво и правим ето така. Естествено ще го сложим наобратно. Застани както искам. Това дърво ме дразни. Халюе! По-късно ще си направим и стъкла, но за сега не. Това ще бъде много трудно. Дали мога да сложа блок? Не. Трябва да сложа слаб.
Така и така. Окей, добре. Не, трябва да има тук. И ще ми е така цялото. Изглежда окей. Трябва да спим. Че и вече. Трети ден. Мисля, че 3 дена са напълно окей. Еми хора, с това ще приключа епизод 1 на Майнкрафт оцеляване поредицата. С това приключваме епизод 1. Дано да ви е харесало видеото, абонирайте се и оставете един лайк, за да можем да порасне канала и да може да правим повече неща.